Здравейте! Казвам се Теодора Михайлова и съм управител на хотел Съни Касъл, намиращ се на морския бряг в Кранево. Кани ви на кратка разходка. Да влизаме! Тук ще ви посрещнем с мивка и чаша шампанско за добре дошли. Рецепцията е на разположение 24 часа за вас. Тук е нашият ресторант, просторен и светъл. Хотелът работи на all inclusive, така че няма нужда да мислите за нищо друго, освен за пълноценната си почивка. Закуска, обяд, следобедна закуска и вечеря се сервира тук на блок маса, като има разнообразие от местни и безместни ястия, салати и плодове. А най-хубавото е, че нашите зеленчуци, и то по-голямата част от тях, идват направо от нашите градини. В момента се намираме в една от нашите уютни стаи с гледка към морето. Вижте каква прекрасна гледка има от стаята. А ето там е нашия плаж, който е включен в цената на пакета. Ето тук сме вече на нашия басейн с детска секция, където нашите най-малки гости обичат да се забавляват. Ето го и плажът, само на няколко крачки от хотела. Шезлонгите и чадърите са включени в цената на пакетът, а морето, то просто няма нужда от реклама.